Здравейте хора, аз съм Лън Пънчкилер и днес ще играем нещо по-различно и това е Майнкрафт. Сигурно не знаете, че аз играя, но аз отдавна играя и си имам светове. Ето на Спанч Боб. Нали клипът е за да ви покажа всички световете ми. Това съм го правил, не съм го инсталирал. Това е деца инсталират всякакви неща. Тук канах да правя хрупкавия рък, ама още не съм го правил. Ето тук това е къщата на господина Рак, къщата на Спанч Боб, на Сепия и на Патрик. Сега ще ви покажа другия ми свят. Защо? Това е какво натиснах. Давай! Окей! Той ми е влезъл в света. Майка ти да има. Дай да влезам в това, което ми беше още от първото отваряне на Майнкрафт. Аз това го построих. Сигурно се чуете какво е, но да, от заглавието сте познали. Това е къща във въздуха. Тук ми е тоалетната, която е готина. Ето тук, влизаме. Влизате. Ето тук да се роя да пипея. Тук ми е мивката. И тук ми е банята, където дръпнали ръчката и вода. И не се топя. Така. Сега тук си... Тук да се инчантвам нещата и сега ще ви покажа, че не ви лъжа, че съм си го направил в въздуха къщата. Ето виждате, в къщата във въздуха съм. И отдолу батутче, нещо като батут. Ето, виху, подскачам. За това мислех да бъда клипа. Абонирайте се за мен и не забравяйте да струшите лайк бутона и до следващия.